Добро утро с мен. Тази сутрин съм обратно към моя нутрибулет. Това правя. Искате ли да споделя с вас каква ще бъде закуската на първо правя на децата и в последствие на нас. Това, което направих първо за нас е една джинджифилова напитка, корен джинджифил с конопено семе, блендирах с водичка, след което прецедих през цедката, след което си сложих чая и си направих една топла джинджифилова напитка на здраве. Допълних и с червен пипер, загряваща напитка. Какво правя на децата? Използвам фибрите от джинджифила и конопеното семе. Допълних с чайна основа, изстинал чай. Надградих с кейл. Погледнете в моя хладилник как държа кейл. Това е за многократна употреба. Тъй като големите листа, колко е твърд този кейл, използвам ето така. Махам стъблата. Имам тук стъбла от броколи, стъбла от кейл, които ще използвам или ще се изтискам, или ще направя зеленчукови дресинги за салатите. Ето така си вкусявам салатите. А тънката част на листата, ето така масажирам. Сега ще ви покажа. Ето така. След което слагам водичка до максимум и слагам бананче. Това сега ще блендирам. И по този начин ще направя на децата едно стандартно смути с кейл и банан, джинджифил и конопено семе. И може би ще сложа мъничко канела и червено пиперче. Съвсем мъничко за тях. Готово. Ужасно е сладко. Какво трябва да го направя малко? Да използвам факта, че е сладичко, да добавя още нещо. Ще добавя още мъничко конопено семе. Слагам по още една супена лъжица конопено семе. Може да понесе още кейл. Определено използвам възможността, че смутито е сладко, да сложа още кейл. Това са 4 до 5 листа кейл. С банан и половина беше доста. С един мъничък озрял банан. И 2 супени лъжици конопено семе и джинджифил. И за джинджифил не мога точна доза, но едно мъничко парче джинджифил. Това е зелено смути. Гъста закуска. Зелена полезна закуска. Не забравяйте за очистителните чайчета и загряващи чайчета сутрин, за бустане на метаболизма и за очистителните тъмнозелени хлорофилни треви, каквото имате под ръка, особено тези от семейството на зелевите. Това е антиракова, антиинфламаторна храна. За нас и за нашето семейство. Подготвяме се за къмпинг. Всеки си има избор. Това е страхотна идея, между другото, мама. The icing and stuff, so incredibly flexible and stretchy. So when you stretch that over top, and then the glue sets, and then you go to stretch it, so you change it over time, right? The fly has quite a bit of tension on it. Yeah, I think because I'm looking at the inside of the fly, all like that. Това всичко е за острова Ванкувър. За хайкване, за трейл, дълги разходки, за къмпинг.
интересна находка как да отглеждаме диво дете. Витамин N за nature, за природа. Излезте навън днес. Ретрит, природен ретрит за ментално здраве. Това е пътеводител за дехидратирани храни. На дехидрат в кухнята или на слънце. Интересни книжки намираме тук. Patrick, call 239 Patrick, 239. Това как работи? Намираме разни сурови храни си това ми е. Това са сурови храни, пише суров бар. Дори не отивам тук да чета етикети. Може би има хора, които консумират това нещо. Аз се ужасявам и от пакетажите. Аз съм в един от моите любими магазини и искам да ви покажа хубаво на магазина. Неща, които на мен ми харесват. Споделям се с вас. Of course, we just have the 1 cent left, but everything that you see actually Lucy grows in his garden for the actual herbs that he uses in it, and then he actually has another pipeline. Да ми охрана визита. Това е сладка от известната Salt Spring Island, острова Salt Spring. Това са различни видове сладка. Това е коплива и това са шампанчета, сапунчета, земята. Where's the bag with the camera? Градината на розите в Бикън Хил парка. Какви са красиви. Някои от тях миришат, други не. Установих, че овивните и по-мъничките миришат. Витамин N, както днес пише в книгата. Витамин е природа. Тук можеш да се вдъхновиш за това, какво можеш да си вземеш и да си направиш отгоре. Това е накратичко поредния апдейт с Ирина
И какво си правя аз днес в един почивен ден? Сурова храна, движение на тялото, витамин природа, витамин слънце и забавления. Това е от мен и до скоро следващия път може би ще се включа с някоя рецепт. Казвам гледката, която не успях да хвана във Ванкувър, но това са хора, които ловят покемони.